да живеят по този начин. Мнозинство. Избори! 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 Много ли? До нова ли? Чакаме ти да ги бъдем. Имам идея да кажа, преди пламенето на света. Пълна. После три дни тя избълва хас е лошца. Той заповядва на... Преди падането на Берлинската стена, аз като много български интелектуалци и като човек, който произхожда от откровенно антикомунистическо семейство, имах своите ясни виждания за безперспективността на комунистическата система. Но трябва да призная, че никога не намери смелост да заявя това публично. Споделял съм това само сред близки приятелски кръгове. Когато падна Берлинската стена, си помислих, че герой преди това не можах да бъда, но почтен човек сега, в тези времена, си струва да бъда. И затова се разделих с адвокатската кариера, която ми осигуряваше един много по-безгрижен и много по-материално осигурен живот. На втори предсрочните избори си изходят. Ти ще да видиш ти. Не, това е вчерашен. На избрания президент получи като дар от канадския парламент фигура на човек. Well, he has a unique sense of humor, which is one of the things I appreciate mostly. In a person, and he's very sensitive, he's very responsible, and it's a pleasure to live with him. Ciao, baby. Ciao, Pat. Ciao. Довиждане. Айде до утре. Довиждане и на вас. Всичко хубаво.